Албанците, българите и унгарците беха най-потиснатите нации в двете Югославии. И Кралската Югославия, и Титовата Югославия. И трите народности са имали, Белград е имал сътрудници между трите народности. И между албанците, и между българите, и между унгарците. След смъртта на Тито се разбуди албанския национализъм и словенския. Извинявай, само да ти кажа, най-големият специалист по проблемите на албанските проблеми, по албанския въпрос, току-що влезе и седне на втория ред. Добре. Така, негово превъзходителство, посланник, 2 мандата в Албания, в Косово, нали не бъркам? Дали така? Така е. Ето го, тук е човек. Ние нямахме много контакти. Ние, македонците, включително и македонските българи, бехме всичките ние сръбски и югославски възпитаници. Там ги ненавиждаха албанците. В това време, в което аз растех и се развивах, силно влияние имаше църквата. Формирането на Македонската православна църква, която себе си се самоустоличи като владетел на духа на македонците. Бунтовете, първите бунтови на албанците, пред смъртта и след смъртта на Тито, значи ги имаше и 81-а, и 4-та, но ги имаше и 76-та, 7-та в Тетово, от наша страна беха приети с неприязън. Посебно македонците, всички ние за себе говорим, бехме против тия бунтови, защото не ги предводеха албанци, които беха от Дебар или Костивар или Тетово, и албанци дойдени от Косово и населени, и ситуацията беше абсолютно неизяснена. Обаче с времето на разпадът на Югославия, войните, които се водеха на Косово, Босна и Македония, оказа се, че е права. Оказа се, че албанците са един витален, жодиален народ. Тие се близката еднина на Балканите, за всички. Що по-бързо почнем да учим албански, новите генерации ще им бъде по-добро. Албанците са силата, която е на път от недоразформирано племенско общество от Фисове до патот към един анархичен капитализъм и правичен трупање на пари. На нив нищо не им е свето. Убийства, силување, кражби, нищо не им е свето. За нив и е света само верността към Фиса, към семейството, към тие, които са там. И това се наказва жестоко. Но с течение на времето разбрахме, че албанската борба в Македония в един момент беше изправна. Правилно. 2001 година войната, която се водеше в Македония, която беше поддържана от целия свет, и Европа и Америка срещу Македония, нашия единствен съюзник беше Украина тогава. Дадени муниции и самолети, и всички други бяха срещу нас. И България, разбира се, наш съюзник, отвори нови размисли за отношенията на македонци и албанци. Нашата психология след войната с албанците стана пораженска психология, нещо, което българите много добро го знаят, какво означава термина и по старата генерация. След това се опитахме да се разберем. Разбирателството стигна до там, че максимално 25% албанци, аз мисля, че ги има около 20% в Македония, държат 50% министерски места, 50% държавни главни секретари и 50% елитни директорски места по медиите, не по медиите, по агенциите за медии, не по медиите, никой, само глупаците пишат по вестници. Иначе паметен човек сега да е директор на агенция за медии, кой ще пише, Влада Перев пише по медии. Значи,
Това е резултатот од спогодбата која ја постигнахме. Обаче, говорим за нас како македонци. Обаче, како етнички българи там, ние кои сме, во тој момент мога да кажем, че албанците напълно се участват в нашата борба и се целосно на наша страна. Даже и онези, които имат една и към нас една ненавист и към България и така ги има. Има албанци саркомани, абсолютно. Това Петри Пеяни, това трагите се останат и къде е тук да оти, той знае по-добро от мен историята. Но и тие поне не се против нас. Тие сметат, че отворението на българските клубове в Македония, влизането на внасянето на българите в Конституцията, се позитивни движения към демократизация на македонското политическо пространство. Обаче, те искат, те ще гласуват, но искат и тие некаква полза от тази работа. Тие искат да се въведе албански език на цялата територия на Македония. Нещо, което ще означава лека по лека края на